Здравейте! Аз съм биоенерготерапевт Веселина Янкова. Продължавам темата от предната публикация «Стрес и дистрес зародишът на повечето болести», част 2. Продължавам темата, където обясних как стреса и дистреса са едно и също нещо, но с различен интензитет и продължителност и как и двете ни влияят зле, защото чрез тях, минавайки в режим на защита, ние отключваме процеси на отбягване, криене и защитаване от собствената ни реалност. Това е защитната версия, като мозъкът, който е по стрес, отчита заплаха. Бягай, или другата версия на защита, това е бори се, където приемайки всичко като нападение и агресия спрямо нас, ние какво? Започваме да се борим със собствената си действителност. В началото е горе-долу добре. Стресът, т.е. защитата ни, се активира само при отчетени нападения над нас, като ни се вдига адреналина, естествено, който пък от своя страна ни дава едно удоволствие, което е много наркотично и се разлива буквално по вените ни. Защо? Защото ние изпитваме, според мен, леко извратено удовлетворение от това, че сме се стресирали, от това, че сме преодолели някакво препятствие. При бойните хора, които се бият с кого със себе си, или избягнали уж някаква ситуация и надхитрили уж враговете си, при хората, които се крият от кого? От себе си. С течение на времето обаче ние залепваме за този вид битуване под стрес, защото, както споменах по-горе, адреналинът е вид наркотик и зависимост и забравяме да го пуснем, въпреки че уж заплахата отдавна е отминала и няма нова на хоризонта. Но имайки нужда от дозата си наркотик, т.е. адреналин, какво правим ние? Произвеждаме си го, търсейки подсъзнателно и естествено, намирайки повод да си го доставим и предизвикваме сами ситуации на стрес, където да надхитрим уж врага си или да се сбием уж със същия. Продължавам темата и със следващата публикация. Аз съм биоенерготерапевт Веселина Янкова. Радвам се, че съм полезна. До нови срещи!